Така, успях да го запаля. Много меко вози, само че отзади трябва да се пълнете амортисьорите. И малко шумен пресалспух, иначе двигател се чува как съска. В смисъл, всичко е наред. Така. Трябва да му вдигна оборотите. Май му е пробито гърнето. Трябва да се настроят ниските обороти, защото е на половин оборот от вид винта. Така беше оригинално и не го пипах, за да видя как ще работи.